Добро утро! Добро утро! Здравейте и добре дошла за първи път в повече българчета за България. Посрещаме професор Албена Тодорова и лаборатория Геника. Много се радваме да ви чуем. Благодаря за поканата. И аз се радвам да съм от полза. Ами да, съм с най-различни пакети генетични изследвания в помощ на слушателите със сигурност, за което безкрайно благодарим. Тази година кампанията ни е под наслов "Аз съм българче, обичам". За тези 20 години като личен принос и като усещане, като се обърнете назад, каква е вашата оценка за това, което успяхте да направите в България? Имахте ли някакъв избор някъде другаде да се развивате, например? Да, благодаря за въпроса. Аз съм специализирала на доста места по света, но всъщност моята мечта още от висшето ми образование, когато се посветих на генетика, беше да имаме възможност за пълноценна генетична диагностика в България на редките болести. Защото това е един много сериозен глобален проблем и много хора се сблъскват с такава съдба. В семейството се ражда дете с някакво заболяване, повечето генетични заболявания са нелечими и това наистина е една много тежка пациентска одисея. За съжаление, в годините не винаги е било възможно да се прави добра генетична диагностика. Но моята мечта винаги е била това, което научавам в хода на специализациите, да го реализирам в България и мисля, че това постигнахме за тези 20 години. Сега смятам, че всяко семейство в България може да получи необходимата генетична диагностика, а пък за нас най-огромното удоволствие е, когато можем да помогнем на семействата да имат следващо здраво дете чрез така наречената пренатална диагностика. Така че мисля, че с това сме допринесли в годините всяко семейство, което се е сблъскало с такъв проблем, да има шанса при бъдещи бременности за здрави деца. Професор Тодорова, ние в България изоставаме ли в генетичните тестове спрямо другите държави в Европейския съюз? Знаем, например, че в други държави те са много повече задължителните тестове, докато у нас не са чак толкова. Като технологии, като кадри, мисля, че сме на световно ниво. Ние разполагаме с най-модерните технологични възможности за генетична диагностика. И имаме много добре подготвени специалисти, които да боравят с този вид технологии, да извършват генетичните изследвания на световно ниво. Това, което е така проблем в годините, са скрининговите програми, програмите за профилактика, тъй като тук много бавно включваме допълнителни диагнози, за които можем да скринираме. В крайна сметка идеята е не толкова да лекуваме, тъй като леченията са много скъпи и трудно достъпни. Всъщност много по-важно е да инвестираме в профилактиката, предварителните възможности за оценка на риска. И тук много важно място имат скрининговите програми. Те обаче трябва да бъдат национални програми. Това да се поемат от проблемното звено. Да. Тъй като смисъл генетичните изследвания са нещо, което не се, как да го кажа сега, не се изменя. В смисъл не е като другите изследвания, в които този месец си ни показатели, другия с друг. Да. В смисъл при генетичните това е нещо, което може да се направи и се знае за цял живот. Какви са като предразположеност. Да, резултатите от генетичните изследвания са вечни. Затова този вид изследвания имат по-висока цена и отнемат повече време. Понякога това е месеци, понякога ни е отнемало години, за да стигнем до конкретната генетична диагноза, но пък в крайна сметка този резултат има вечен импакт не само върху човека, който сме изследвали, а върху цялата фамилия. Така че това е различен вид изследване и трябва да бъде ясно за общата публика защо отнемат толкова време и защо този вид изследвания са доста по-скъпи. Да кажем, че участвате с различни пакети, които осигурявате за слушателите ни. При репродуктивни проблеми има тестове за вродена тромбофилия при жената, също Кирген и Кир-лиганди, но всеки може да влезе през сайта ни и да разбере какво представлява това. Това е при партньорската двойка за съвместимост, кариограма
програми при партньори и разбира се неинвазивните тестове за Даун Патал и Едуардс, които са в начален етап на бременността и така бъдещата майка може да е спокойна, че ще се роди здраво детенце. Сега стискаме палци нещата да се развиват добре. Не знам какъв е погледа и картината у нас в България. На много двойки ли се случва те да се обичат, но да се окаже, че не са съвместими генетично? Няма такова нещо, като не са съвместими генетично. Просто трябва да познаваме генетичният риск при определени комбинации, да има повишен риск от спонтанни аборти, загуба на плода, невъзможност за оплождане, невъзможност за имплантация в хода на инвитро процедури, така наречения ранен ембриоарест. Всичко това зависи от нашите генетични характеристики. Ако ние ги познаваме предварително, можем да управляваме този риск, така че да оценим какъв е риска при всяка партньорска двойка и да им помогнем с нашите знания и с насоките, които даваме, така че да стигнем до желаните комбинации. Да не им казваме не сте един за друг. Добре. Да, тук идеята, не е да им кажем, вие не ставате двамата. Много ви благодарим и всичко най-добро ви желаем. Благодаря и аз. Всичко